През 1958 година един преуспяващ американски бизнесмен, собственик на рекламна корпорация и автор на над 40 забавно-развлекателни радиопрограми, доста популярни в Нью-Йорк по това време, се сблъсква с нещо необичайно и плашещо. Името на този човек е Робърт Алън Монро, а онова, което му се случило през лятото на 1958 година, било в пълно противоречие с неговите убеждения на средностатистически американец. Един уикенд след обичайния семейен обяд, господин Монро буквално започнал да се носи из въздуха, вън от материалното си тяло. Случилото се не било по време на спане и затова Робърт Монро не можел да го приеме просто като съновидение. Феноменът започнал да се повтаря почти всеки ден и след обстойни медицински и психиатрични прегледи станало ясно, че господин Монро няма тумор в мозъка и не страда от умствено разстройство. А онова, което му се случило, било вече описано в окултната литература като астрално пътуване. Самотата и страха, предизвикани от неизвестността, били огромни. Никой по онова време не можел да даде смислено обяснение на този феномен. За западната наука бил непознат, а мистиката и суеверията не били по вкуса на 42-годишния прагматик и бизнесмен Робърт Монро. Изминала цяла година и в резултат на около 40 внимателно осъществени опитности извън тялото, страха скоро се стопил, за да бъде заменен от любопитството. Станало ясно, че този тип напускане на физическото тяло не води до смърт и не е плод на халюцинация. Избрах да ви разкажа историята на Робърт Монро, защото той е може би единственият, който успява да превърне напускането на физическото тяло в смело изследователско пътешествие, повлияло съществено върху някои съвременни научни парадигми. Преживяното от Робърт Монро всъщност не е необичайно, ако съдим по резултатите от социологическо проучване, според което 20% от американците са имали такъв тип опитност, а аз лично съм чувал човешки истории за подобен тип преживявания и тук, в България. При болнична упойка, при клинична смърт или просто по време на следобедната дрямка, когато човек изведнъж осъзнава, че наблюдава тялото си отстрани. В повечето случаи ние се стараем да омаловажим или забравим тези преживявания, за да си нямаме проблеми с психиатрите, с близките, с приятелите или просто с представите за реалността, които сме възприели. А и в 90% от случаите тези инцидентни напускания на физическото тяло са абсолютно неконтролируеми и случайни и биват бързо забравени. Година преди тези събития, през 1957, Робърт Монро започва да работи върху аудиопродукт, предназначен за обучение на хора по време на сън. В наши дни това са така наречените системи за ускорено изучаване на чужди езици. В своята радиолаборатория той изпробва върху себе си различни частоти на звука. В резултат на това започват пътуванията извън тялото, които продължават повече от 3 десетилетия. Впоследствие Робърт Монро създава Институт за приложни науки и патентова своето откритие за пряката връзка между състоянията на сън, концентрация и будност и различните звукови частоти, които се пускат чрез слушалки в лявото и дясното ухо. Тази нова технология е наречена HemiSync и вече няколко десетилетия е успешно използвана в различни сфери на науката и дори в американската армия. Сега, за първи път в българския радиоефир, ще чуете госпожа Лори Монро, дъщеря на Робърт Монро, която след смъртта на баща си ръководи Института за приложни науки Монро в щата Вирджиния. По телефона тя се съгласи да разкаже как е започнало всичко и как се е чувствал баща й, когато за първи път е напуснал физическото си тяло през 1958 година. Всичко започна в Нью-Йорк, когато баща ми експериментираше за възможността да бъдат създадени аудиоленти, които да помагат на хората при запаметяване и обучение по време на сън. Вероятно като резултат от този експеримент той преживя първото си напускане на физическото тяло. Първоначално смяташе, че това е сън, но после осъзна, че е в пълно съзнание, защото ясно усещаше и виждаше какво се случва около него. По неговите думи, той се е изплъзнал над леглото и е виждал ясно тялото си отдолу, както и тялото на майка ми до неговото. Първата мисъл, която му дошла на ум била,
че е започнал да умира и в резултат на тази оплаха бързо се е върнал във физическото тяло. След обстойни медицински и психологически прегледи, татко осъзна, че напускането на тялото няма да го убие и че е напълно здрав физически и ментално след преживяното. Спомням си, тогава бях дете, когато за първи път се опита да ми обясни какво му се е случило. Беше му трудно, защото се чувстваше самотен. Беше го страх да сподели свободно преживяното, защото бизнес партньорите му, колегите му, щяха да го сметнат за луд. По това време в Америка не се гледаше с добро око на такъв тип истории. В течение на времето нещата се промениха. Няколко години той продължи да поддържа имиджа си на средностатистически американски бизнесмен, а нощем напускаше физическото тяло и, както после разбрахме, е пътувал в други измерения. В крайна сметка, в началото на 70-те години, реши да се отдаде изцяло на този вид изследвания. Тогава написа първата си книга «Пътувания извън тялото», а малко по-късно, с група учени и приятели около себе си, създаде Монро Институт. Необикновената история на Робърт Монро. След мъничко ще ви срещна отново с госпожа Лори Монро, директор на Института по приложени науки в щата Вирджиния и дъщеря на световно известния пионер в проучването на човешкото съзнание – Робърт Монро. Постепенно този необикновен човек се научава да контролира и сам да направлява пътешествията си отвъд физическия свят. В тези си пътувания посещава странни, непознати и далечни места – среща се с загадъчни същества от светлина, с други енергийни системи, както и с хора, населяващи отвъдното. Монро и екипа около него се заемат с нелеката задача да изнамерят технология, чрез която да е възможно повече хора да се убедят в това, че душата оцелява след физическата смърт. През 1967-68 година психологът Чарлз Старт, пръв от хората на науката, се осмелява да изследва необичайните състояния, в които можел да изпада Монро. При лабораторните опити внимателно е измерена мозъчната активност. Оказва се, че в състояние на пътувания извън тялото, полукълбата в мозъка работят в синхрон, т.е. биоелектрическите им импулси с приблизително близки амплитуди. В началото на 80-те години екипа около Робърт Монро прави революционно откритие в сферата на аудиотехнологиите. Това изобретение те наричат Хемисинг и го патентоват в Съединените американски щати. Доколко е революционно, говори факта, че веднага след това американските тайни служби го използват в програмите си за психически шпионаж срещу Съветския съюз. Може би мнозина не знаят, но по това време и двете свръхсили влагат колосални суми в изследванията на психичния потенциал на човека и възможността чрез парапсихологически способности да се измъкват технологичните и военни тайни на противника. Идеята е проста, но гениална. Чрез звукова стимулация да се научи мозъка да работи синхронично, което оказва се води до подобряване на паметта, засилване на имунната система, преодоляване на вредните зависимости, подобряване на съня, лечение на неврозите и засилване на пси-способностите. Пояснявам, че в случая не става въпрос за нещо кой знае колко необикновено. Човешкият мозък нормално влиза в ритъм на синхроничност по за няколко минути дневно. Много учени смятат, и то не без основание, че гениалните открития в историята на човечеството са плод на такъв тип мозъчна дейност, когато интуицията и вдъхновението на дясното полукълбо работят в хармония с логиката и аналитичността на лявото. Какво точно представлява Хемисинг, сега ще разберем от Лори Монро, която за първи път дава интервю за българска медия. Because he was an expert in sound, being, you know, radio producer, director, so forth and so on. Когато баща ми разбра, че пътуванията извън физическото тяло не са прелюдия към смъртта и че не вредят на здравето му, страхът се стопи и той се изпълни с любопитство. Какво всъщност има там, отвъд нашите обичайни възприятия? Тъй като не изповядваше определена религия и бе човек повече на науката, отколкото на мистичното поприще, той реши сам, а и с помощта на други хора, да изследва тази малко позната област
област на нашите възприятия. И с течение на времето се научи да контролира процеса, съзнателно да предизвиква опитности извън тялото. Всичко това е описано в първата му книга «Пътувания извън тялото», излязла през 1971 година. В резултат на нарасналия интерес към неговите експерименти, той и група негови приятели учени решиха да основат Института за приложни науки Мунро, в който да изследват възможността за лабораторно контролирани и съзнателни пътешествия извън тялото, както и да се опитат да приложат наученото от такъв тип състояние в ежедневието. Така всъщност се роди технологията Хемисинг, чийто първообраз бяха опитите на баща ми през 50-те години като радиопродуцент да изработи аудиотехнология, която да подобрява запаметяването по време на сън, справянето с стреса и безсънието. 30 години по-късно можем ли вече да твърдим, че всеки по свое желание и напълно съзнателно би могъл да пътува извън тялото си чрез тази технология? Интересен въпрос. Това, което мога да кажа е, че нищо не може да се случи без ние самите да го желаем. Освен това, всеки човек е уникален. Няма универсални рецепти, но в продължение на 40 години ние се убедихме, че този процес действа. И за много хора, които пожелаха да участват в него, тези опитности се оказаха жизнено определящи, защото съвсем различно е не просто да вярваме, а да знаем, че ние сме нещо повече от своите физически тела. Какво бихте пожелали на българските слушатели? Пожелавам им да вярват в себе си и да опознаят себе си. Единственият истински начин да направим това е да се вслушаме в собствения си глас. Няма универсални истини, който каквото и да ви разправя, никога не приемайте неговите твърдения, без лично да сте ги проверили чрез опита си. Всъщност, онова, което предлага нашия Мунро институт, е просто възможност. Нищо повече. Който желае, може да опита.